излъжа, значи казаха въобще да затворим. Да затворя и да не ползвам читалищни сала за никакви културни мероприятия. Нито събрани, нищо, само тук работници могат да пускаш да работят нещо по, нали, по самия ремонт. Но никакви вика културни мероприятия, никакви събрани. Долу положението вижте какво е, тук тавана тече от всякъде. И дойдоха тези възстановиски, как се казаха, противопожарни. Казаха, че здравето не отговаря на абсолютно никакви условия. И арено, общината да са направили много време. 62-64 лева, консуми в общинския съвет. Иначе съм печелила проект за книги. Печелила съм 1000 лева преди 3 години. Съм печелила проект 1000 лева и съм скупила за 1000 лева книги. То нямаш условия, бе. Аз един служебен телефон, няма всичко. Това е мой телефон. С мои пари си плащам, ако ми се налага да ме викат някъде, примерно, нали, колежки се събираме някъде в народна библиотека. Всичко с мои пари. Мои колежки ми подаряват книги, които имат повече бройките или са запазени, са хубави, имат на българска литература и офф, в